Господин Васев, добър резултат ли е за Лудогорец 1-1 с железничар Сараево дома? Не бих казал, че е добър резултат с оглед на показаното на терена от двата отбора. Ние бяхме определено по-добри отбор, по-класният отбор сме. Изпуснахме доста голови положения, така, които може би малко нашите нападатели трябваше да са по-спокойни пред гола, така с по-големо самочувствие да отиграват някои ситуации. Доста положение при 0-0 и след това, след като ни повелоха 1-0, така се умяхме да се дигнем, да изравниме. Даже в последните 3-4 минути имахме още две ситуации, които можеше да решиме матча. Но все пак матча остава открит за реванша. И аз сега в съблекалното им казах, че ще отидеме там и трябва да ще ги биеме там. Няма какво да мислиме. Има ли вероятност да се получи, както сега момчетата да са прекалено натоварени с мачове и да не са толкова свежи, колкото трябваше? Това се видя днес на терена. Значи това го коментирахме сега с част от ръководството, че така трябва да направим след това програмата за реванша, който е на 18 октомври. Поне да имаме 3 или 4 дни за възстановяване от мачовете в вътрешното първенство, особено на Б отбора, които така имат доста тежка програма и те. И виждате, че днеска тези момчета, които бяха играли в понеделник матча с Созопол, а също така и другите момчета, които играха в събота, така по второто по време, след 60-та, 65-та, 70-та минута, нямаше тази свежест, поотпаднаха така физически. Аз затова гледах да направя по-рано и смените, за да могат по-свежи момчета да влезнат. Да, те добре се включиха, помогнаха за добрия резултат, който направихме. Но все пак за мен е основната причина за това, че днеска не победихме така с... И то можеше да победим с по-убедителен резултат. И това е, че второто по време момчетата, които бяха играли и в събота, и в понеделник, нямаше достатъчно време за възстановяване и си почувствам умора.